радвам, че виждам тук много мъже. Виждам, те са подкрепени от своите половинки и са тук с децата си, което е идеята и на днешното събитие. Шествайки с дамски обувки на висок ток из улиците на градовете си, по този начин мъжете показват подкрепата си към жените, жертва на домашно насилие. Да благодаря на всички участници в днешното събитие и на лицата, които го подкрепиха, а това са Драго, Ален Попович, Борислав Зюмбюлев, Мартин Ангелов, Камен Алипиев и Ники Кънчев, които се снимаха за видеоклип и за снимки с червени обувки. По този начин станаха символи на тази кампания. Ние се опитваме, всички организатори на това събитие днес се опитваме по един нетрадиционен начин да привлечем вниманието към много сериозен проблем в нашето общество, проблема за насилието над жени.